About him. Търсеща мъжа, който не изчезване. Ето го сайта. Показваме сайта в момента на кампанията. Формуляр за участие, условия за участие имаме тук. Сега не се мъчи да го четеш, направо ще го разкажа. Да, разказвай. Откъде? Искаш ли ти кажа, понеже виждам в момента на сайта снимка на мъжка гръд и бебенце. Кукличка. Кукличка, да. Бебенце, кукличка. Бях потресен, когато ми разказаха за това, че мъжа кърми. Има мъже, които кърмят. Съвсем наскоро имаше, не знам, един американец и беше кой беше, който износва бебе. Виж какво, то... Това ли е... Се оказа, че жените могат да се възпроизвеждат без мъжа. Нали, смисъл, това някакви учени направиха. Да. Генно инженерство там и от яйцеклетката произвеждат сперматозоид и всъщност ние ставаме само украшение, така излишен. Значи реално биологически могат да се възпроизвежда човешкия род без нашето присъствие. От тук насетне ние почваме да си търсиме правата, както се казва, да може да участваме равнопоставено в живота, който ни предстои. И всъщност, ах... Е някакъв вид отговор на всички тези неща, за които говориме до сега. Тази табелка трябва да е към мене, по принцип не към тебе. Добре. Не е отговор на тебе. Значи, идеята беше по-скоро ние как мога да се... Не, има и друг нюанс. Тоест, като как може да се възприеме нормалния или средностатистическия човек, мъж в случая, като се излезе от клишетата, които ни представят медиите, Брат Пит, Силвестър Сталон, специалиста. Нали? Изобщо, може ли да в нормалното съществуване извън тези телереалности, това да човек да прозрее, да види, че до себе си той мъж, който е някакъв мъж, че все пак и чаровен, и готин, и си заслужава присъствието и отношението. Кое да му е чаровното и готиното, извинявай, че първото, което е беден. Говориме, нали, за средностатистически, не говориме за 5-10 човек. Средностатистически, беден. Много зле. Много зле. Така. Второ, благодарение на тая беден. Чай, може да ти кажа веднага, по тая лога, като тръгнем, имаше един дебат, който пак по моя причина се организира 2004 на 8 март празника на жената за мъжът в преход. И там се изкараха данни чисто статистически, че ние умираме с 10 години по-млади. Затова всички застрахователни агенции се целят в таргета мъжете след над 60-те. И така нататък, изобщо джендър дебата в български вариант изобщо не подходящ, защото мъже е много зле. Българския средностатистически мъж. Не знам дали точно само българския средностатистически. Аз нямам представа. Смисъл, аз съм специалист. Аз по-скоро искам да разбера доколко може да се намерят визуални измерения, които да са приемливи отвъд рекламите, които ни се налагат. И това е такъв проект. Добре, такъв е проектът. Тоест, ти даваш възможност, или този проект дава по принцип възможност, заедно с Гьоте, виждам институт, дава възможност на хора да направят образ на средностатистическия мъж, който да бъде привлекателен. Значи, не да само не е обаче от тия, да той такова... Значи не, не е идеята да създаваме нов образ или да търсим... Не, да го намерим. А по-скоро вариациите на тема мъж и как смисъл усещането за мъж или по-скоро как мислим или как възприемаме идеята за такъв мъж. Има ли такава идея въобще? И какво правим и ние, когато няма... Веднага ти го описвам. Много космат. Много космат, това е, говорим за средностатистическия български мъж. Много космат, леко коремче. Задължително леко коремче. Цъкни на това да видиш на галерията и то си има хора вече, деца си дали... Така ли? Да, има. Имаме ли вече? Имаме, я да видим. Всичко има. Е, той нали го имаше ги Иван? Ето, гледай са. Ето, гледай са долу. Тук е долу. А, гледай какво става са. Там има и надолу още. Значи, за мен е... Ето. За мен... Виж какво, това е реалност и за мен е това очарователно също. Да. Значи, ако видим мъж с плочки на 10 метра билборд, некак си аз се потискам от силиконовата красота, не само женската, но и мъжката, нали. Да. Обаче само, гледай сега, постави се на място на една жена, която живее в един такъв свят. Ето такъв, като той е. И тя това, което иска да види е точно на билборда... На билборда иска тя да види мъж... Ама това достатъчно го виждат.
Ето, сега има други варианти. Там мъжа с прасето, а така. Нали, това е живопис. Да, ето. Няма значение. Значи идеята е, тук не е въпросът да има снимки само, въпрос е всичко, що може да се дигитализира. Това е горе-долу, това, дето аз го описвах. Космат с коремче, гушно от прасе. Връзката между мъжа и прасето. Дай по-така, давай следващо. Давай надолу да видим какво има още. Има сърфисти, има брусли, както виждаш. Ето има, значи то е международен проект. Имаш от Израел войници, които си държат ръчичките. Не е смисъл, тук? Че... Да, да. В смисъл това е особено, защото при това са 18 годишни младежи, които в един момент, колкото и да са мъже, в край на кращата има и страх, има и... И то си описано. Та е жената, която е направила тези снимки, си описала концепцията за... Или за, в смисъл историята каква и защо какво става те в този 3-годишен престой в армията в Израел. Тоест, това едва да покаже, че проекта не е просто е така, търсиме някакъв образ, а търсиме като как, каква е конструкцията мъж към днешна дата и какво се случва с всички... Че малко си оправим вкуса. Абе, какво ще оправиш вкуса сега? Еми, е, това е готино, Томас Манштрасе, само че... Е, така малко си оправим вкуса, за тия да ги гахме брашняните и такова. Добре, дай следващото. Ама тук нещо не сте го направили както трябва, много трябва човек да... Не бе, кликаш, връщаш се, кликаш на ах. Къде? Ах, на ах, ах, е, ах, тука. Червен, а така. А, не, направено си как... А, добре. Това ти са искаш от... Ти, не, веднага искаш да се дави надолу. Ето имаш там някакъв твой... То е? Еми, примерно. Да. А това какво е тук? Това е на уша, на уша снимки. Станка Цонкова. Да, уша. Уша. Това е без мускули. Фотографии. Да. И така, това... Абе, извиня да те питам, като гледам всички ти работи, ти да нямаш някакъв зъб на жените? Не, защо трябва да имам зъб на жените? Еми, да се прави такава инициатива, а? Не, не. Да не би да в смисъл... Не, значи, според мен, когато се говори... Значи, имаше някаква мода, която тук тя продължава, може би, това е... Пописането на проекта, това е свързано с джендър, феминизъм и така нататък. Да. Имат много пари от там, ясно е. Да. Както по всички политически коректни теми, включително малцинствени и така нататък. И въпросът е тук дали, като как може да се говори за мъжа, без да се навлиза в, както в проблематиката на джендъра, така и в терминологията. Защото ако искаш да говориш за мъжа, ти и то по някакъв обоснован начин, ти няма начин да не влезеш в терминологията, която вече е наложена от феминизма. Добре, благодаря ти. Ники Дойнов, директно от студиото на Календар. Ники, здравей! Здравейте! Няколко основни неща тази вечер в новините. Първо, инцидент на българо-турската граница край...